Здравейте! Това е от А до Я. Нали знаете, че до 2020 година трябва да има с 20% по-малко CO2? Обаче не е лесно. Може да се постигне с усъвършенстване на системите за производство и разпределение на енергията, за да са по-чисти и ефикасни. За целта трябва единодушие. Няма да стане на магия. Нисковъглеродна икономика до 2050 година. Това е целта на Европейския съюз, защото в момента съюзът купува половината си енергия от чужбина. Това много тежи на бюджета му, защото Европейският съюз внася предимно замърсяващи изкопаеми горива като нефт и въглища. Евродепутатите търсят най-добрите решения за намаляване на емисиите на CO2 с около 80%. Един вариант е да се произвежда чиста енергия, например използване на слънчева енергия на юг или на вятърна енергия на север. Едно от най-важните неща за възобновяемата енергия е дългосрочното прогнозиране на това какво ще произвеждаме след 2020 година. Но вятърните и соларните паркове не се строят сами. Да чуем експертно мнение. Европейският съюз може да пести до 320 милиарда евро всяка година. Това са 640 евро на човек. Струва си да опитаме. Трябва да строим вятърни паркове и много инфраструктура, а също да монтираме фотоволтаици. Накрая ще спестим много от оперативните разходи, защото няма да купуваме въглища и газ. Ето доказателство от Естин, Белгия. Една от най-мощните вятърни турбини в света. Тя е част от парк с 11 турбини. С супермощност от 7,5 мегавата и изкупътен вятър, те произвеждат много енергия, но без никакъв CO2. Освен това е по-евтино от произвеждането на енергия чрез горене на нефт и въглища. До тогава трябва да декарбонизираме електрическата мрежа. Трябва да произвеждаме ток, който не отделя емисии на парникови газове в атмосферата. За целта Европа има нужда от общ план, а още няма такъв. Страните членки и евродепутатите не са съгласни. Затова в парламента трябва много да му мислят. През 2012 година е поставен рекорд за вятърна енергия. Производството в този сектор е скочило. Предоставило е над 100 гигавата на Европа. Добра новина! Но може ли тази модерна технология да продължи да се развива така бързо? Не е сигурно. Има достатъчно умни глави, но парите не стигат. Икономическата криза може да забави изграждането на нови централи. Друг проблем. Трябва да намерим място за вятърни и соларни паркове. Хората не ги искат в задния си двор. После трябва да свържем тези нови централи с мрежата. За сега сме блокирали. Защото мрежата не може да съхранява или разпределя тези гигавати. Така че ни трябва план за бъдещето. Освен това, европейските страни трябва да свържат електроразпределителните си мрежи. Говори се за интелигентни мрежи. И като стана дума за интелигентност, трябва спешно да постигнем съгласие. Чао!